Стой, веднага много добре знам, че се правиш на умрял само и само за да не измиеш чиниите. Оставих ги преди една седмица, ги оставих. Стоят и така един куп. На клетата ти женица сега, чини ли ще ми, ковчег ли ще мъкне? Какво да прави? Да те опявам? Няма как да стане. Ей, същи като баща си, значи гътна се, айде. Мисля си, че всичко ще оправи. Няма бесовка, сега идвам. Значи, това става само и само защото стоя на компютъра до късно и само енергийни напитки ми пиеш. И ти което облече с тая малумна блуза, бе, човек? Иначе тая трябваше да изгориш. И пак са те хванали пред блока да пушиш цигари. И ме излага, иначе и в опелото ще ме излагаш. На цвети ти не си да го пливаш. Същия като баща си. На, поздрави го. Мамо! Мамо! Кажи, бе, Георги! Мамо, бягай! Бе, какво искаш, бе, Георги? Има черна пантера в двора! Каква черна пантера, бе? Това е котката на комшиите, бе. Не, бе, мамо! Това е черната пантера от Шумен! Бе, каква пантера от Шумен та гони по тебе, бе? Това е Пешо. Ела, бе, Макс, писи. Ама защо играеш с нея? Макс, писи. Макс, писи. Леле, имам най-откаченото семейство! Хайде на море, лудува ми се, ей, чуваш ли, момче? Целува ми се, напред-назад по слънче бям, пиям на зигзаг, ден за ден живеем, от кеф да пълнате. Мамо, излизам! Георги, ела тука. Оле, край! Какво направих пък сега? Сигурно пак ще ми вика за нещо. Къде отиваш? Ами, излизам с приятели. Аха, а ти календар имаш ли, бе? Да, на телефона. А този календар поглеждаш ли го изобщо? Оле, 8 март е. Ей, сега я сгафих. Честит празник, мамо! Аха, честит 8 март след дъжд качулка! Поредна година разочарование за 8 март от Пепи от баща ти. Поредна! Егона, Снежето сутринта ми праща огромен букет в месенджера, да, от нейния синковец и мъжа ти. А ти и баща ти, ви календари не ползвате? Направо нямам думи. Изчезвай ми от главата и не искам да те виждам днеска изобщо. Айде! Георги, стига си играл на този компютър. Агнето ще патим. Леля ти Снежа след малко идва. Ние софрата още не сме нагласили. До 5 минути да си слязал, иначе не отговарям. Същия като баща си. Снежа, айде идва, тя портата отворена, влизай. Ама, Ванче, къде го моя приятел Георги именника да го нацелувам, ма? Я бери го викай, да ти жив и здрав, ма. Иде, ма. Айде, бе, Георги, стига завлачекът на родна песен, бе. Айде да си жив и здрав, моето момче, да ти е здраво името и ти покрай него. И най-важното, много муми. Ма, Снеже, на здраве за всички именници. 30 000! Здравейте на всички, аз съм Милена, това е Боби Колев. Днес празнувам двоен празник, имам рожден ден, ставам на 27 години и също така направихме 300 000 в TikTok, за което съм ужасно благодарен. Благодаря на всеки един от вас за цялата подкрепа и се надявам да ви радвам още повече в следващите години. Боби, нещо да кажеш? Благодаря много и чао! Чао! Здравейте на всички! Днешното видео ще е малко по-различно, тъй като днес е един специален ден. Всяка година на този ден правя по един клип. Това е рождения ден на брат ми, така че реших днес да ви събера всички най-готини моменти, които сме снимали заедно и да ви ги представя в едно видео като подарък за него и за вас. Боби, честит рожден ден! Пожелавам ти да си здрав, все така упорит, все така готин, забавен и да продължаваш да ни радваш това, което правиш. Обичам те и надявам се видеото да ти хареса. Давай, вече е твой канал, представи ма. Аз съм Боби Колев. Що е менен? Здравейте на всички, аз съм Милен Колев и това е... Колев. Кой ти е любимият тиктокър? Тук аз. Ти? Да, да. Кой е по-красив? Ти си отговорил, аз не съм по-красив? Не. Не предавам се! Мерцедес или БМВ? Бебето. Така. Кой ти е любимият певец? Наш бебетата, Кондо. Кондио! Аз също Коя песен най обичаш? всичко. Кажи им кой беше ти. Колев. Точно така, Колев. Ама кой Колев? Не Павел Колев, не Атанас Колев, кой Колев? Иво Колев. Как Иво бе? Ти заказваш Борко! Да, Иво Колев. Окей, беби. Ти харесва ли ти? Не. Честита Бал Марта на всички!
Госпожо, вие тук ли сте? Анастасия, пак ми закъсняваш. Извинявам се, госпожо, но всички ме спираха да ми подаряват мартеници. Не съм виновна аз. Сядай бързо. Честита Марта, Анастасия. Мерси, Десо. С твоята мартеница вече имам 30. А за мен нямаш ли? Не, аз вече ги раздадох на всички. Айде видим кой има повече мартеници. Така. Аз имам 30, колко имаш ти? Аз имам само 29. 29? И аз имам най-много мартеници от целият клас. О, чакай! Имаме 2 на крака. Но това не се брои! Бяла роза с розата ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, чета и да... Черевъците се са гладни, стават утрено време гладни, от такива българи не съм видял. Умрели са от глад, майко. Майко, умрели са. Умрели сте от глад, ще ви взема оназе прасета да ядете, да си напълните. Здравейте! Здравей! Представи се и кажи какво ще ни изпълниш. Аз съм Георги Иванов и ще ви изпея една моя любима песен. О, давай да чуем. Това е Лола крава еспаньола, маха с опашка като кажеш ола. Това е Лола крава еспаньола, клати буцуна като кажеш му. Имаш стимулиращо не от мен. И от мен е същото. А втора песен може ли да изпея? не, И не, получаваш другата година. дъвка с косъм, Охрана, дъвка охрана. с косъм, дъвка. Моля да напуснете сцената веднагически. Sprechen Sie Deutsch, ja, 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 gut, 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 guten Tag, Tag, scheiße, ja, ja, wunderbar. Аз при унеси там стои то беше. Да бях те убила, да не плача вече. Чужди ти ги черпиш от най-доброто, докато с болката. Здравейте! Аре бе, Георги, пак закъсняваш бе, значи. Извинявам се, забравих си раницата и трябваше да бягам до вкъщи да си я взема. Мен какво ме интересува, че си забравил раницата? А забравих ли да дойда да ви взема? Няма да те чакам всеки ден я. Не ми плаща достатъчно, че и да ви чакам. Като те оставя да гониш автобуса 1-2 пъти, ще се научиш да идваш на време. Хич не ме интересува кой какво си е забравял. Има си разписание, спазваме го. Всеки ден 7:00 тръгвам от тази спирка. И кой дошъл. Не чакам никой. Айде, Георги, влизай, че ми избяга топлото да затварям вратата.